Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sia. Happy birthday to you. Браво. Понко, аз съм потресен. Понко, пееш вълшебно. Аз направо съм натресен. Абе, кукленият театър си е куклен театър, Понко, просто... Много репетиции, това, значи поне 1 час сме репетирали, нали Петю? Радевски. Абе, ти си скромен, Печо се чухме поне 3 пъти тази седмица, защото толкова му се обадих, той каза, че репетирате. Викам, добре. Така се знам. Говори на микрофона, само ще те помоля. В коридора тук, преди да дойдеш. Ние сме станали в 8 часа за твоя юбилей. Да. В 8 часа. Да можем да се разпеем. Да можем да се разпеем, защото тези височини, които Понко взе, аз съм потресен. После... Толкова дълъг тест, как запомнихте? След това Петю ни даде по 1 яйце да изпим сурово. Аз ще ви платя накрая, защото до тук вече много тежки репетиции. Сега вече спокойно може да пускаш този хит по националната телевизия. Добре, колеги, клипа да се съхрани, моля. Добре, Сега, много ви благодаря. Театър си е театър. Значи